Rider Power Tools представя машина за плочки стационарна RDP ETC27. Сгъваеми крака. Подвижен резервоар за вода с голям капацитет и лесно изпразване. Плъзгащ се работен плот 960 на 560 мм. Вертикално накланяща се глава от 0 до 45 градуса. Линеал и транспортир за рязане под ъгъл. Обороти на празен ход 6500 оборота в минута. Асинхронен електрически двигател. Мощност 800 В. Размер на диска 180 на 22,2 мм. Метален предпазител на диска. Максимална дълбочина на среза 30 мм. Максимална дължина на среза 6100 мм. Възможност за нарязване на канали чрез регулиране дълбочината на рязане.